тогава взехме купата на Съветската армия. Това беше 59-та година или 60-та. Станахме юношески европейски отбор. На финала играхме с Италия и Тони Кръстев вкара гола с глава. Това беше голяма радост. За първи път български футболисти и младежи стават... Първи в Европа. Да, първи в Европа. Но бяхте един забележителен състав тогава, с изключителни футболисти бяхте. Да, имаше... Тогава играше Жоро за гол, Пешо Величков, Тони Кръстев. А Котков? Малко Котков беха по-така... възрастни. Но това нямаше никакво значение. Тогава беше голяма радост. След това, както спомена, станахме с септември носители на купата на Съветската армия. И не съм очаквал, да получа покана от ЦДНА. Тогава те са ме следили, те са ме наблюдавали. И 60-та година, 10 октомври месец, подписах една заповед за доброволец в ЦСК. Ама заповед, така насилствено ли беше? Аз беше мое желание. Мое желание. Там ли кара казарма? Да, 2 години до 62 октомври. И там действително се срещнах с едни много велики футболисти, които преди това играеха по Европа, по чужбина. Няма да споменавам всички, само едно име ще спомена. Леко му пръсна Гацо Панайотов. От него младите сме се учили много на футбол. Той ни учеше, че топката не се спира, тя се поема, че се подава напред, не се подава в краката, че специално на мен ми казваше, че по-трудно е да изработиш гола ситуацията, отколкото да вкараш гол. Това ми беше голема грешка в миналите вече години. Защото само подавах, не реализирах. Май, освен Гацо Панайотов, друг треньор не си слушал много. Да, мога и това да кажа. Имаше големи треньори, не че не съм ги слушал, но... Както се казва, в едното е влизало, в другото е излизало. Провеждаха едни занимания много еднообразни и се оставаше на таланта на самия футболист. И мога да спомена и други футболисти, но Гацо Панайотов след това стана кум на моята сватба. Единствено в живота, което ми вървеше, беше футбола, училището не ми вървеше, браковете не ми вървяха. На училище ходех в чантата с футболна обув, с футболна топка, не с учебници. Едно си бил най-популярен измежду там от съучениците, най-вероятно. Или поне си станал после. Там се запознах в училище с покойния Иван Славков. Той беше в друга паралелка, аз бях в друга. Вие сте почти съученици. И така започна моята кариера. Добре, в ЦСК... Но мисля, че ако не бях отишъл в ЦСК, имаше едно там предложение от Славия, ако не бях отишъл в ЦСК, нямаше да бъда митата и нямаше много хора да са щастливи от това, че да съм техен така идол. Не знам какво ще да бъде. Би ли могъл да попаднеш в Левски моето бъдеще, но голема роля изигра отиването ми в ЦДНА. Би ли могъл да попаднеш хипотетично в Левски в онзи момент? Не, изключено беше. Тоест ти не си симпатизирал на Левски? Но това време... Не говоря след като си бил играч на ЦСКА. Нека да съм откровен. Като дете бех от Левски и Войчо ме водеше на мачовете на Левски. Това е добре. Значи си левскар като малък, след това ставаш от ЦСКА? Да, Тогава отирах войник и трябваше да стане от ЦСКА. За това говорим за насилственото. Както ги взема... Говори насилствено, бе. Не, насилствено. Просто отиваш там и трябва да си отчува от ЦСКА, разбира се. Той доброволно отишъл, да. Чухме. Ако не беше отишъл в ЦДНА, светът нямаше да знае за Димитър Якимов. Това е самата истина. Ето това е истината. Ако беше в Левски, що да не знае? Ще знае. Левски, който се е включил 65-та година, чак в Евротурнирите. Как да се включи като продължение в тези Евротурнири? На 20 години най-талантливите футболисти отиваха в ЦСКА. Ако Якимов беше играч на Левски и беше в един отбор с Бог да го прости Гунди, Левски може би щеше да бъде по-добър отбор тогава от това, което е бил. Макар че Левски беше достатъчно силен отбор. Всички футболисти... Не, ние въобще те не са имали претенции да го взимат. Той си каза, че искал там. Беше като войник в ЦСКА и Гунди, Бог го прости, беше
в ЦСКА, но после отидаха в други отбори. Имаш много специални отношения и с Жоро, и с Гунди. Жоро Соколов казваше за тебе, че никога не е имал случай да не оцелиш вратата. Верно ли е това? Не, моята цел не беше реализирането на головете. Спазвах указанията на Гацо Панайотов. И си играеш с топката. Но вече 71 година изглежда ми писна от тази негова заръка и реших да стана голмайстор, да вкарам голове. Реших. Като на някои хора исках да докажа, че и без дуспи ще стана голмайстор и станах с 26 гола голмайстор и имаше 5-6 дуспи, които не ги реализирах. Умишлено. Бронзовата обувка беше с 27 или 28, сребърната с 30 и няколко. Значи можеше една от обувките и аз да грабна, ама така остана. И каква беше наградата за това, че стана голмайстор? Наградата беше много трагична. Няма да споменавам имена. Бях изгонен от ССКА. И не за първи път. Изгониха ме. Като казах вече, че няма какво се очаква от мене. Аз мисля, че... На 30 години голмайстор на България. Аз мисля, че е парадокс един голмайстор на една страна, на другата година да не може да играе. Да не говорим, че ти предишната година беше един от най-добрите на световно първенство, значи на финали на световно. Това беше решение на Бошков и на Манолов и на изглежда на шефа на ЦСКА тогава. Забравил съм. Май беше Миклаш и той покойник. И така вече опитах се да отида на друго место да играя. Бях военен, отидах в Сливен, беше Сливен военен отбор. Дойде един майор да ми иска много. Викам, аз съм съгласен, ще дойда при вас. Качи се горе при шефовете. Стоя половин час, върна се, вика, не ти разрешават. Сега едно, че ми изгониха, второ, че не ми разрешават. Бе крайно много обиден и така си тръгнах от ЦСКА, обиден, въпреки че близо 10-12 години Ники играх в ЦСКА и защитавах ЦСКА. А що за идиотски похват талантливи футболисти на 30 години, което и разцвета? Ти тогава си може би е бил най-добър. Вече имам предвид вече и като поглед върху играта, като чувство към Бори, има такова нещо, защото един футболист на млади години рефлекторно някой път прави някои неща, когато си на 28-30 години, вече си много зрял. Минал си през много мачове, както при мен се получи на 3 световни първенства. Вече имах и опита и знаех какво трябва да правя на самия стадион. Как да постъпвам, къде да отида и какво да не правя. Добре, аз друго, понеже казваш, това е пълна щуротия, което е било с решения там. Шапкарите взимат решения. Други щуроти, като тези, които се случват сега, имало ли по твое време уредени мачове? Сега много говорим за тези неща. Някой натискал ли те да играете симулативно от тебе, твои съотборници? Минало е доста време, така че спокойно може, ако нещо си подозирал. Аз мога да кажа само за един минимален такъв факт. Доколкото си спомням, с Добруджа ли беше в А-група Добруджа? Да, така ли беше? И доста време бяха, не знам за кой период говориш. Много давно. За първия говори, когато бяха 2 години Добруджа си спомням. Тогава на Любо Пенев брат му играеше. На Пенев играеше, брат му там в това. И Пенев така ни организира да играеме по-така по-симулативно, по-лекичко. Но да им дадем точки или да дадем 2 точки, много не ми беше ясно. И доколко се помня, това беше едно единствено нещо. Ама как играете срещу отбори като Сливен? Черно, които бяха отбори на ЦСКА. Тогава играехме... По-леко ли играете? Не, нямаше оговорки с други. Аз ви говоря само за този случай, знам в Аз знам за един оговорен матч, ама Борото пак ще рипне. 48 година, мисля, че е Левски академик София. Така ли? Той не е бил оговорен. А какво? И просто са решили, че ги задоволява равенството. То така в днешно време така се говори, но както и да е. Защо? Какво толкова си засегнат? Защото ЦСКА изпада тогава. Не, просто матч оговорен, реално първи оговорен матч в България. Както и да го гледа. Просто първо не е така. Как да не е така? Просто тези, които са участвали в него, казват, че ги е задоволявало равенството и няма ли нищо против. И няма ли нищо против. Задоволява ни да има над 2 гола и половина и да има 20 секунди. Дали е било това първия, дали е втория, дали е третия.
имало. пореден Имало матч повече. Левски по време на тази власт. По-добре зрителите да Левски видят не е това, играл. което в момента има за тебе на екрана. Гениален пас на Якимов и гол на Спарухов това в никой не Флоренция. спори, ясно. За великата победа, за уникалната Факт е, че победа и над по-онези- Белгия. Когато тогава по Нова година ви посрещахме, си спомням на летището, матча беше на 29 декември. Много от спомените ми се губят, обаче тогава действително. А ти говориш за... Говоря за Флоренция, но нека да минат рекламите и след това ще продължим за звездните мигове в кариерата ти в ЦСКА и в Аз националния исках отбор. да спомена за Чили, но... Сега ще говорим за Чили след малко. Реклами.